Пророци с възглавнички Дейвит 1 февруари 1985 година Езекил се изправи сам срещу лъжепророците на Израел. Тези пророци немаха нищо общо с посланието на праведност и предстоящия съд. Вместо това те пророкуваха време на мир, спокойствие и просперитет. Езекил 13 глава е истинско славо от Йова срещу проповедници и пророци, които служат на хора с угодни заплата им думи, които твърдят, че са от Господ. Думите им бяха предназначени да накарат Божия народ да се почувства удобно пред прага на надвисналия съд. Всъщност, те не бяха удовлетворени само да пророкуват добри времена с огромните си къщи и леглата си от слонова кост, но те дори предоставяха възглавници за всеки лакет, казва Езикил в 13.18. Горко на жените, които пришиват възглавнички на всеки лакет. Ето, аз съм против възглавничките ви, с които ловите души като птици. Езики 13.20. Езекил беше ужасен от гледката на пророци, които бяха измислили изкуството да накарат Божият народ да се чувства удобно. Бог беше казал Хората ми пригърнаха идолите си в сърцата си. Те нахално поставят препънки от беззакони. Всички те са ми чужди заради идолите си. Езекио 14.4.5 Истинското Божие слово беше Яш хляба си стрепет и пий водата си стрепение и економично и кажи на людите на тая земя Земята ще се опразни от пълнотата си поради беззаконието. Градовете ще запустеят. Не ще има вече никакво лъжливо видение, нито ласкателно предсказание. Езекил 12:17:24. Докато Езекил ходеше и призоваваше хората към смирение и покаяние, опитвайки се да подготви Божия народ за скорошния съд, тези пророци възглавници пророкуваха мечтите и фантазиите на собственото си сърце. Бог не им беше говорил, въпреки че те започваха пророчествата си с чуйте Словото на Господ. Бог каза: Аз не съм ги пращал. Те не говорят от Мое име. Те носеха със себе си фантастични възглавници, които поставяха под всеки лакът но нези, които се стичаха, за да чуят фалшивите им пророчества. Те поставяха кърпечка върху главата на всеки един от учениците си, знак за хората, който означаваше само добри вермена са пред нас. Не виждам нищо друго, освен мир и лукс. Те ходеха сред бедните и болните с дантелени забратки на главите си, като знак на доверие в посланието на пророците за самодоволство и отеха. Езекил изгърмя срещу тях с Божието Слово, когато народа се стичаше да чуе приятните им думи. Израилевите пророци, които пророкуват за Ерусалим и които виждат видение на мир за него, когато няма мир, казва Господ Еова. Езекил 13.16 те се водят по своя си дух, без да са видели някое видение. Езекиил 13.3 Пророците с възглавници са все още сред нас. Те говорят за Божието Слово, за пророчествата и ослабяват обличаващото си Слово с много писание. Но има фалш в това, което те проповядват. Те не проповядват Криста на святост и отделяне. Не искат нищо от последователите си. Рядко говорят за грех и съд. Ненавиждат самото споменаване на страданията и болката. За тях героите от евреи са страхливци, неверници и мезерни пороженци, които са се страхували да изискат правата си. Както при пророците с възглавници на Израел, така и при тях най-голямото им желание е да рекламират луксозен начин на живот и да накарат хората да се чувстват добре в преследването на добрия живот. Те не говорят за Бог. Всичко, което те правят, е да подават възглавнички на хората. По една за всеки лакът, на всеки последовател. Нищо чудно, че тълпите се стичат да чуят посланието им. Безболезнено е. Няма го призъва на Христос да се отречеш от себе си и да вземеш кръста. Каква е разликата между пророците с възглавнички и истинските пророци на Йова? Проповедникът или миряня, на който не знае разликата, е в опасна територия. При толкова много хора, които събират огромен брой последователи, е задължително да имаме разбиране от Святия Дух. пророците трябва да бъдат изложени чрез истината. Повечето от тях действат и звучат като искрени, обичащи Библията Божии хора. Но Господ е дал на народа си непокрешим усет, с който да докажат кое е истина и кое е въжа. Трябва да изпитваме всеки човек и всяко послание с цялото Божие Слово. Искам да привлека вниманието ви върху три характеристики на истинският Божий пророк. Първата. Истинският Божий човек е изгарен от видението на Господа Исус Христос. Той е бил толкова поразен, толкова съкрушен от това велико видение, че не може да говори за нищо друго. Той проповядва целият Божий план и как той е свързан с Христос. Бог каза за лъжепророците. Горко на куповите пророци, които се водят по своя си дух, без да са видели никое видение. Езики 13.3 А за Моисей се казва, а звяра напусна Египет, без да се бои от царския гняв, защото издържа като един, който вижда невидимия. Еврей 11.27 Исус каза за Авраам, Авраам се възхищаваше, че щеше да види моя ден и видя го и се зарадва. Иоан 8, 8.56. Стефан имаше славно видение за него и рече: Ето виждам небесата отворени и човешкият син, стояш отясно от на Бога. Анания каза на Павел, Бог на бащите ни те е предназначил да познаеш неговата воля, да видиш праведника и да чуеш глас от неговите уста. Диани 22.14. На учениците си Исус каза, Още малко, и светът вече няма да ме вижда, а вие ме виждате. Йоан 14.19. Всички тези Божии хора имаха едно общо нещо, което контролираше живота им. Видението за Господ Исус Христос. Христос беше голямата и единствена цел на живота им. Те го видяха с очите на вярата. Мойсей доброволно се отказа от спокойствието и просперитета на Египет, за да преживее лишение в пустинята, понеже беше воден от видение за Христос. Нищо вече нямаше значение, дори и мечтата да стане велик освободител. Той виждаше се отвъд всяка човешка амбиция. Той се откъсна от всичко земно, защото видя Христос. Можеше да понесе всичко, понеже нищо на тази земя не можеше да се сравни с това, което видяха духовните мучи. Авраам абсолютно се откъсна от този свят и доброволно се превърна в чужденец на земята, понеже погледа му се фокусира в града, чийто строител и архитект е Бог. Но най-хубавото беше, че той имаше видение за Христос на трона си в онзи свят град. Той никога повече нямаше да се вълнува от временни или земни неща. Вярата му беше изградена върху непрестанното видение за Христос. Той се зарадва, защото видя невидимото, вечното Христос. В момента, в който Павел го видя, всичко на тази земя се превърна в смет за него. Точно в момента, в който Христос му се откри, той реши да не знае нищо друго между хората, освен Неговия Господ. Той радостно понесе трудности, коробокрушение, бой с камъни, побоища, лишение, затвор. Всичко това не го поклади, защото той победи в видението си за Христос. Никой Божий човек, който е вързан на тази земя или за нещата от този свят, не е виждал нищо. Ако той имаше ведение за Христос, ако беше в непрестанно общение с Христос, такъв не би проповядвал нищо друго. Той би се изправил пред тълпите и би заявил – всичко считам закупа, всичко е смет. Само Христос и само Христос, Той е всичко, Той изпълва е всичко, Той е моя живот. Както Исаия, истинският Божий човек, който видя Господ високо и издигнат, той ще падне по очи и ще плаче за греховете си и за греховете на Божия народ – тогава ще бъде очистен и ще излезе в силата на величественото си видение, за да проповядва Христос. Бог предупреди Израел. Пророците са като лисици. С други думи, на някои от тях дори и едното им око не е съсредоточено върху Христос, а очите им са пълни салшност. Плечкостват лозята, взимат най-доброто за да себе си, вървят по собствения си път, подхранващи собственото си его. Тези себишни пророци твърдят, че са чули от Бог твърдят, че тяхното е пророческо слово директно от небето, които казват Господ говори като Господ ни ги е пратил и които направиха човеци да се надяват, че думата им ще да се изпълни. Езики от 13.6 Множествата Божи хора, които тичат за да слушат само утешителни послания, трябва отново честно да прегледат онова, което слушате и в което вярват. Не видяхте ли суетни видения и не говорихте ли възливи предсказания, когато казвахте Господ рече, при все, че не съм говорил, Езикил 13.7 Понеже, да, понеже измамеха людите ми, като казаха мир, а пък мир няма. Езикил 13.10 Техното послание беше Бог ми каза, че всичко е наред. Няма проблем пред нас. Добри времена. Няма да има изпитание или скръп. Божието желание е всички да бъдем щастливи, проспериращи и спокойни. Иова нарича това измама. Не мисли, че служителите да взимат достатъчно на сериозно трагедията от проповядването на неправилно послание. Как си осмеляваме да проповядваме мир и безкрайно благовреме на нация и народ, които са почти изправени пред съд? Грехът на Израел щеше да избухне като невероятен огън от божествен гняв. Езекил не желаеше да проповядва толкова обезпокоително послание, особено на хора, които се бяха отрупали с пророци с главнички и разказваха на Божия народ как всичко е наред. Чуйте какво се опитваше да каже Бог на народа си. Затова така каза Господ Йова. Като предадохте на огъня за гориво лозовото дърво между горските дървета, така ще предам тия, които живеят в Иерусалим. Ще насоча лицето си против тях. Те ще излязат и с огъня, но огънят ще ги поеде. И когато насочи лицето си против тях, ще познаете, че аз съм Господ. И ще предам земята на запустение, защото станаха престъпници, казва Господ Еова в Езикил 15.6.8. Хората отхвърлиха истинското Божие Слово. Масите изтичаха при любимите си учители да чуят лъжливото послание. Бог не е този тип Бог. Той желая само доброто на всички нас. Голям мир и добри времена предстоят. Не слушайте старите пророци на съдба. Бог ми каза директно от трона да си зала, че най-доброто предстои. Питам ви, какво ще направят тези пророци с възглавничките си, когато Бог започне да съди греховете на тази нация и да я отнема хляба и пълнотата? Помислете за неподготвените множества честни християни, които би трябвало да се покаиват за хваткостта си, които би трябвало да плачат заради компромисите и общността, които по-скоро трябва да оставят всичко, отколкото да се бират. Благодаря на Бог, че Святият Дух издига святи хора, на които им се гади от всички от тези събични служители и техният вике, бихме видели Исус. Съсредоточеното около човека Евангелие няма да издържи още дълго. Предстои време на очистване. Запътили сме се към пречистващ огън. Докато алчните хора се излежават на леглата на спокойствието си и се отешават с лукс, един остатък ще пробие и ще излезе да търси младоженеца. Христос ще открие себе си на смирените, бедните духом и истинското Божие Слово ще се излее, помазано и мощно. Обещанието с Христос ще се превърне в скъпоценна перва. Второ. Истинският Божий човек проповядва и живее себе отричане. Сравнете това с онова върху което се фокусират пророците с възглавници. Бог казва за тях. Като лъжите людите ми, които слушат лъжи, ще ме оскверните ли между людите ми за шепа, ечемик и къщата хляб? Езики от 13.19. Съвременният превод е, тези пророци с възглавници мислят за пари. Това ги е превърнало в лъжци. Това е пълната картина на пророка с възглавницата. Той оставя въображението си да се рее. Той лежи на идеята, че просперитета ще трябва вечно. Стои върху мечти и планове. За да го направи, той се нуждае от пари. Много пари. Нуждата му от пари се е превърнала във фокуса на неговото служение. За да ги изкара, той в края на кращата почва да лъжи Божия народ. След това умърсява всичко, като казва Бог ми каза. Посланието на Исус Христос е болезнено недвусмислено. Отречи се от себе си и вземи кръста си. Тогава Исус каза на учениците си, ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си и нека дигне кръста си и така нека ме последва. Матей 16.24 Себе Колко чуждо звучаща концепция в това време на себеразглезване и спокойствие. Пророците с възглавниците са го отрекли с всичка сила. Себеотричането е предаване и оставяне на всеки и всичко, което пречи на постоянното присъствие на Христос. Няма да получиш грамота за себеотричането. Ние сме спасени и пазани само по благодат. Не трябва да влезеш в него, за да получиш облаги от Бог. Но себеотричането премахва пречки пред постоянното присъствие на Христос. Павел каза, но уморявам тялото си и го поробвам, да не би като съм проповядвал на другите, аз сам да стана неодобрен. 1 Коринтини 9, 27. Ние не поробваме телата си, здрастите си и апетитите не са обоздани. Чувствени телевизионни програми сега възбуждат апетитите на християни към порнография. Похота е почти извън контрол, дори в служението. Почти всеки ден чувам за служители, които прекарват часове, гледайки мръсни филми и касети. Множество Божии хора, включително и проповедници на Евангелието, пилеят безценни часове, излежавайки се пред телевизионният идол. Както лот, съзнанието ни се вълнува от нещата, които виждаме и чуваме. Храната се превръща в наркотик за вярващите. Не се нуждаем от кокаин или алкохол. Имаме легализирано спокоение храната. Никога през цялото ми служение не съм виждал толкова много християни с апетити извън контрол. Най-дълбоката истина за себеотричането е отвъд отказването на материалните неща. Можеш да продадеш телевизора си, да избягваш всички еротични гледки и звуци и да сложиш под контрол всичките си апетити, а все още да не си се отрекал от себе си. Онова, към което призовава Христос, е един вид посвещение, което изхвърля от сърцето всичко това, което пречи. Това е посвещение да станеш абсолютно нищо пред Бога и хората. Да можеш да кажеш като Павел, вече не живее аз, а Христос, който живее в мен. Светът трябва да загуби очарованието си за нас. Трябва да умрем за собствените си амбиции, за цялата си привързаност към земните неща, докато не можем честно да кажем, мъртъв съм за този свят и всичко, което той представлява. Вече не съм жив. Физически жив, да, но аз трябва да умра за всичко, което пречи видението и любовта ми към Христос. Каквото и да е, трябва да си отиде. Поход, лични планове, горчевина, злоба, признание и самочувствие. Трябва да умра за всичко това. Трябва да го занеса до кръста и да се самоусъдя. А защо се случва така, че християни, които са на път да умрат, стават толкова чужди на света и материалните и физическите неща? Защото предстои вечността. Всичко бледне е в сравнение с предстоящата радост. Защо не можем да живеем така през цялото време? Защо не се съсредоточим ума си върху Христос през цялото време? Трето. Истинският Божий човек има свята смелост срещу греха. Той никога не замазва злото. Пророците с възглавничките нямат основа от святост върху което да стоят. Езикил казва, ще се открият основите й. Езикил 13.14. Пророците с възглавниците строиха стени скал и замазваха букнатините звар. Най-лошото беше посланието и поведението им. Оскърбихте сърцето на праведния, за да не се върне от нечестивия си път. Езекил 13.22 и те усилиха ръката на нечестивите. Бог ги обвини в това, че са проклели души, като са пренебрегвали греха. Това, че извършващите компромиси Божии деца бяха окоръжавани вместо излъгани на скърби Бог. Безгрижието спрямо греха само ги затвърди още повече в компромисите. Бог няма да позволи на никой служител на Евангелието да наскръбява или да притеснява избраните му и посветени хора без изричното му позволение. Нито пък ще позволи на пророците на спокойствието да наричат злото добро и да глезат отпаднали от вярата християни, които трябва да се покаят. Разбира се, че ние сме призовани да заявим Евангелието на благодата, милостта и прошката, но на Божия човек също така му е заповядано да издигне глас, да извика силно и да не пощади, да покаже на хората ми греховете им. Възможно ли е да е истина, че не можем да видим стандарта на светостта поради разрушението в собствените ни сърца? Ограбиха ли нашите собствени грехове сме остани? Намигваме ли на греховете на другите, защото имаме грех в сърцето си? Познавате ли човек, който смело гърми срещу греха? Посланието му ли? Не от легализъм, но от дълбока лична чистота. Тогава бягай в нозете му, седни под посланието му, защото той има истина, която ще те освободи. Той е истинския Божий пророк и той кара всички останали пророци да треперят и да се страхуват. Пророците с възглавнички го презират, защото той ходи с истината в себе си. Търси Божий човек, който прави Христос реален. Някой, който те кара да се справиш и да забележиш, че е бил с Исус. Някой, който те обвинява, че си губиш времето и започваш да мислиш за земното. Някой, който ще те посочи с пръст, ще разпознае греха и ще изкрещи Ти си този. Той е този, който наистина те обича и търси душата ти. Пророците с възглавничките строят огромните си стени. Изглеждат много успели и благословени, но Йова казва, Стените ви ще паднат, ще ги разруша с бурите си, ще съборя стената ти и ще я сравня с земята. Езики от 13:11:14. Бог не е казал, че в тези последни дни младежите ни ще виждат видения. Не за успех, просперитет или велики постижения. Ще има само едно видение за всички Христос.